си пробвал десетки техники за справяне с тревожността и паникатаките, но нищо не работи, проблема не е в теб. Проблемът е в дълбочината на паникатаките и сега ще ти покажа защо не работи. Техниките помагат само когато тялото ти вярва, че е в безопасност, но когато имаме натрупани травми, някакви стари преживявания, дори и хроничния стрес в живота ни, тялото ни ще стои на щрек и ще вярва, че не е в безопасност. И тогава вие правите техники, но те не работят. Медитациите са тотален провал. Утвържденията звучат като някаква пълна глупост и лъжа. И всъщност тук трябва при тези случаи да вникнем по-дълбоко и да терапевтираме основните причини за паникатаките, които често са много по-дълбоки. И знаеш ли, истинската промяна идва не когато приложиш безброй техники, а когато имаш това осъзнаване защо точно при теб се появява тази тревожност. Ние няма как да я махнем, ако не е осъзнато какво се случва, ако не я разбереш, защото иначе това е безкрайна борба и тя също ще се бори, ще се появява пак и пак. Ако искаш да разбереш как да го направиш в дълбочина, заповядай в курса "Свобода от паникатаките". Струва по-малко от едно кафе на ден, а първите 7 дни са напълно безплатни. Линк за тях ще намериш в профила ми или ми пиши на личен, за да ти пратя.